Така. Опит 2 да пишем домашни. Неже батю им е забрал да ви пусне аудио. Ти шел коня в реката. И да. Сора за което, камерата ми много срам. Сора за което, но... късмет. Та. Нищо не сме изпуснали, това просто въвеждах в началото. Така. Значи, здравейте на всички. Това нещо е снимано на стрим. Ето го, лайв. Ето и вас, рек и така. Това цялото е снимано на стриму. Това. Лъгна съм. Чакай. Така. Това сигурно ще съм го кътнал. Там. Здравейте на всички. Аз съм Виктор от канала Bullships Gaming. Или не знам кой канал ще влезе, дали в главния, или в някой друг. Не знам. Може би в главния. Та. Ти сигурно ще съм го кътнал. Не знам. Пак може да го оставя. Може да пусне една музичка. Или нещо. Ще идем. Чакай да намалим малко аудиото. Защото сигурно и сигурно. Та така. Значи и ето го. Тука. И ето тука. Ей. Сега. Практически задачи. Географска ширина, дължина, координати. Задачи 1. На каква географска дължина са разположени точка А, Б и В? Така. Сега. Къде ми сега? Точка А е разположена на 30. Чакай да напишем. 30 градуса. Източна. То какво трябва да е? Географска дължина. Само да добавя, като станете в 5 клас, ще го съкратявате 30 и ГД. Или източна географска дължина. То така. Точка Б. Къде е? На 15 градуса западна географска дължина. Точка В. 75 градуса източна географска дължина. Сега. Готови сме. 2. На каква географска ширина са точките А, Б и В? Точка А. Къде е? Майко колко и там. Моля ви се, аз горе-долу виждам. Те са му... Те не си отраскам бялата тениска. Сикир, това съм чула. Не. Така. И, да,
Още съм с равен паст. Не боли. Така, точка А. Ето е тук. 40 градуса. Южна географска ширина. Съкращава се ЮГШ. Така, под точка Б. Точка Б на 10 градуса. 10 градуса. Той къде е? Южна географска ширина. Точка Б. 30 градуса. Чакай, защото ми излежа като 0. Северна географска ширина. Определите географските координати на точка А, Б и В. Така. Точка А е тук. Първо, дължина, след това ширина. Така. Ако се не лъжа. Сега. Дължината е 30. Не, бърках. Да. 30 градуса. Тото и къде? Източна географска ширина. Наклонена 30 градуса. Южна. Добре, бърках. Южна географска дължина. Точка Б. Къде? 20. Тъй. Дължина. Сега. Дължина 30. 30 градуса. Не. 30. 30 градуса. Западна географска дължина. Наклонена. Къде сме, брат ми? 20 градуса. Северна географска дължина. Чай, че да. Така. След това 45 градуса. Опа, какво пише? Да. Ама аз... Това пишеше, бе. Братя мой, що ни казва ти? И що ни казва ти, като чува ти? Така. Пом. Така. Точка Б. Изключно. Графска дължина. Кои деца викат навънка, че маневат? А кои лоши лотовите? Те сколят ли? Така, сега. Колко точки има тук? Икра. Чакай се. И на 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 точки. Почвам си да напиша с ръмски. Да. Ме питайте, що? Така, по точка. Само искам да погледна нещо. Да ги изписахме. Ехо! Опа! Сега. Географски координати. Чакай, как съм ги писал тук? Ига. Знаеш как съм ги писал? И обърнал сенки. Мамка му.
Така. So, Mann. Почва са сигъше. Али? Да. Сигъше. На югъше или съгъше. Така. Къде? Тук е. Тук е България. Тук казвам аз. Тук ще бъде. Представяш ли си някой как си е казал: аз, баща ти, майка, тук сме? Не мога. Така, 60 градуса. И ш. И 60 градуса. И да, как юга? Чакай. Тук трябва да е и д. Точка Б. Тук. 75. 75. СГШ. Наклонена 120. И д. Д бе, д като д. Вот, тук е България. Така. И на 90 градусна западна географска дължина. По точка Г. 60 градуса с ГШ наклонена 150 градуса з ГД. Д по точка. Аха. Тя на по-сладищо и на средния меридиан. Какво гадно име беше? Екватор и Гринвички. Гринвички е меридиан. Така, 30. 30 градуса. Нали не се бъркам, че ще беше? На ширината, да. И на 0 градус. Какво да го пише? Чакай сега, то ни на запад, ни на изток. Ни. 0 градус. Сега на какво да го пише? Абе, виж го пи. Абе, по средата е. Сега на какво да го пише? По средата е. Баш, по средата. Какво да го пиша сега? Нулев градус, нулев. Чак, да. Пишем го нулев, че видим писна. Нулев градус. Пишем го само ГД. Нулев ГД. Нулева географска дължина. Нула точка. Нулева географска ширина. И 120 западна географска дължина. Жито по точка. Така. 60 градуса. Так. Чувак. ГШ на 150 градуса. Неба. Да. Запад.
Географска дължина за подточка. 30 градусна югшъм на нали за подточка говорим, да. На 90 градуса за ГД и 30. Как са тези 30, бе? Айде, това пишем 3. Да, 30 градуса. Югшъм. И тук пак югшъм. Сега, само че тук е 60. А тук е 150. Чакай. Написа го правилно и го зараска. Чакай си го разбера. 150 градуса. И ГД. И ГД. Грей саксес. Никой другото машина. Така, светлина. Подчертайте вярното. Светлина е енергия, вещество. Енергия. Светлината е енергия. Нещо си е телевизор, е топлинен източник на светлина. Екрана на телевизорът. Защо пише има и свеща? То не звучи логично. Свеща на телевизора. Екрана на телевизорът. Чай, че ми пишат. Така. Сега. Светлината не може да се разпространява. Чакай сега. Какво означава в празно пространство? Как в стаята? Светлината не може да се разпространява. Празно. Празно пространство. То е празно и да е пълно. То е като лъзни, като няма нищо през джама. И сега аз мога да си закрием светлината и его. Същата работа. Зад мене може да е пълно, може и да е празно. Ма като я закрия, пълно празно, то... Тей. Празно е празно. Май ние. Пишем го ни. Светлината се разпространява по права линия. Вие виждате учебната тетрадка, защото тя отразява светлина. Луната излъчва собствена светлина с отразено. Луната свети с отразена светлина. Така.
Отговорете на въпросите. Кое светлинно явление използват момчето от рисунката, за да види котката зад ъгъл? Ето това е рисунката с момчето. Чакай. Лежи. Така. До точка А е пусната светлинен лъч. Коя точка А? Добре. Коя от трите пътя, виж чертежа, лъчът ще достигне до Б? Път 1. Чакай, кое светлинно явление използва момчето от рисунката, за да види котката зад ъгъла? Прозрачни, иначе ето това. Прозрачни ли са Не мога да говоря, нещо ми става. Прозрачни ли са стъклото на аквариума и водата в него? Виж снимката. Обясни писмено отговора си. Чакай се. Прозрачни ли са стъклото на аквариума и водата в него? Да. Те са прозрачни. Защото имат свойството прозрачност. Слънчев часовник. Още в древността. Си подготвим да четем. Още в древността хората са... Стой. Още в древността хората са разбирали, че положението и дължината на сянката на предметите са свързани с положението на Слънцето на небосклона. Още тогава те се свързвали първите слънчеви часовници. Опит. Пробвай дупката. Не, нищо няма да опитвам. Сигурно ще изправя за бързания кадър. Ако не сте разбрали, нищо няма да опитвам. Никакъв опит няма да правя. Така. Отговорете на въпросите. Коя е причината сянката да променя положението
и дължината си. Понеже ние се... Чакай. Понеже земята се върти по мислената си ос. Точка. Колко часа сянката е най-къса? В 12. Уинжи слънцето и застанало? Капяря отгоре. Еде да гледа. Чай полин шанго. Бачо. Коя посока сочи... Чакай да напиша, че... Точка. Коя посока сочи върха на стрелката? Сянката на вашия слънчев часовник по... Така. Сега. Това е малко учещи въпрос. Ще ви го прочета по-ясно за вас. Понеже аз се го четем на части, да я разбирам повече. Така. Оба, чай, че ми изгасна камерата. Сега. Коя посока сочи върха на стрелката, сянката на вашия слънчев часовник по пладне? Първото пладне и стара дума, това означава следобед, който не знам. Второто, ако съдя по този часовник, това е 3 часа. И да. А може и 3 часа. Коя посока сочи върхът на стрелката, сянката на вашия слънчев часовник по пладне? Чакай. Коя посока? Не час. Посока. Слънцето върви изток на запад. По пладне, то трябва да ми сочи някъде тука. Пладне. Това означава на северо-запад. Северо-запад. Чистито с мащо смърдой. Надявам се този тип видеа да ви харесват. Ако ви харесват, можем да направим канал всеки ден да си ги снимаме. Не всеки ден, ама да. Ако са ви харесали, хайде какво да направите? Лайк. Чакай да си поговорим. Ако са ви харесали, лайк. Ако ли не, дислайк. Благодаря ви от все сърце. Аз бях вашия Булскевс или Фитома. Както искате. Чао, колеги! Виждаме се в скоро време. Не знам. Чао.